Здравейте, започва шоуто за политика и икономика плюс минус по телевизия Европа, Радио Европа, новините сега. Гостува ни в предаването господин Емил Радев, евродепутат от Европейска народна партия и ГЕРБ. С него говорим за миграционната криза на Европейския съюз. Може ли да има общо европейско решение, как една от важните демократични институции на Европа, именно Европейския парламент, третира въпроса. За частния фалит е една битка на европейско равнище, за с оценка също така и на българското европредседателство. Във втората част наш гост ще бъде господин Стефан Бурджев, депутат от БСП за България. Сблъсъците в парламента по темата за бездимните цигарени изделия, но не само концесията на летище София, проваленият вот на недоверие и желанието на БСП да види оставката на шефа на КЕВР. До мен е господин Владимир Сиркаров, аз съм Кузман Илиев. Време да кажем официално здравейте и на нашия гост. Здравейте. Здравейте. Благодарим за приятелите покана. Господин Радев, може би най-важното, с което в последно време и в България имаше и протести, имаше и страхотна полемика за това как дали Европа не се разцепва идеологически на големи и на малки, е пакета Макрон. Вчера върнат в транспортна комисия, че и се почва от начало, поне така беше комуникирано в обществеността. Докъде сме стигнали? Добра новина ли това за България, че няма решение на, в крайна сметка? Да, за момента това е добра новина, защото след като беше отхвърлен мандата на транспортна комисия да се отиде на преговори и оттам нататък видяхме, че ескалира желанието на френските ни колеги, на една голяма част от германските, да се вкарат в този пакет, в всичките директиви, едни доста ограничаващи бизнеса на източноевропейските компании норми, които на практика щяха да дадат превес на компаниите от Западна Европа. По някои линии даже по-лош вариант от предходния, който се... Да, много по-лош вариант. Втвърдиха много позицията нашите колеги от Франция. Така, доста надменен беше тона, за съжаление, който чухме и в парламента. Ние имахме страшно много дебати и вътре в Европейската народна партия. Няма да скрия, че нашата парламентарна група също беше разделена. Идеята на представителите в Европейския парламент, извинете, че прекъсваме все пак да са на цяла Европа. Националният елемент, като че ли обаче си взе своето? Националният елемент винаги се е играл голямо значение в Европейския парламент. Да, има си политическите групи, така както примерно в Българския парламент, но все пак интересите на държавите членки също са движеща сила и особено са важни. И тук видяхме в пълния им вид как националните интереси на една държава на практика провалиха консенсуса. Но господин Новаков, когато беше на вашето място, сподели, че дори тази битка е минала извън конструктивния диалог. Буквално все едно говориме за някакъв спорт и битка между два отбора. Не бих казал, че беше въобще конструктивен диалог. Тук се разглеждаха едни строго лобистки поправки, подкрепени от няколко западноевропейски държави, които много ясно бяха лобистки. И много ясно щяха да доведат до преразпределение на транспортния бизнес в държавите членки. И много ясно те бяха в ущърб на компаниите от Източна Европа. Което ние казахме, че това не може да го приемем по никакъв начин. И винаги в Европейския парламент всичко, което се приема, то се приема и с такива мнозинства, че е нужен компромис. Имаме 8 партии, 28 държави членки. Интересите тук без компромиси просто не могат да минат нито един акт, който приема Европейския парламент. За съжаление, в този случай не ни послушаха, не тръгнаха да говорим конструктивно, какво е възможно, какви са компромисите. Възможно ли сега в транспортна комисия да има повече консенсус, повече там напрежението да оттихне? Надявам се, че трябва да има повече консенсус, ако въобще искаме този нормативен акт да види бял свят. Но аз съм песимист, че в този мандат това може да се случи. Какво да очакваме от тук на сетне в крайна сметка? Ще видим как се движат пакета в транспортна комисия. Транспортна комисия има още 6 заседания до края на мандата. Крайно недостатъчно, ако в същия тон се провеждат преговорите в транспортна комисия, естествено ще стигнем и до същия резултат, който е нула за момента, който може би е и добра новина за българския бизнес.
От тук нататък, ако не се намери разумния компромис, да се чуят и едната, и другата страна, и да не се дава наистина превес, примерно, на някои компании от трети държави да завладеят реална част от бизнеса заради това, че изглежда не можем не решим да ребуса, така като го казвате. Ако не се намери компромис, какво? Ами според мен, ако не се намери компромис, всички ще видят и Европейската комисия, която предлага тези промени, че явно подходът трябва да е коренно различен. Тоест, чисто юридически ми стана интересно, как може да отпадне въобще този законопроект, а не да се гласува и какъвто е резултата да се вкара? Няма как да се гласува и какъвто да е резултата. Той или ще стигне до процедура за триалог, ведаме да излезе от Европейския парламент, защото ние видяхме, че се отхвърли даването на мандат. Явно тези шансове са големи. И ние видяхме едно напълно разделение на Европейския парламент. Едната директива, единия проект се гласува с 333 за, 332 против. Не, това е впечатляващо. Това просто е, видяхме колко голямо е разделението по пакета Макрон и пакета Мобилност. Така че от при негативен дадък сценарий, че излезе от Европейския парламент това, което ние не искаме да излезе и отиде при съвет на министрите. Аз там мисля, че разделението ще е още по-голямо. Така там ли? Пък ако няма компромисни предложения, там пък мнозинствата с още по-лесно може да бъде спрян този пакет. Така че единствено и само да се чуят и мненията и на бизнеса от изток и на запад и да се намери компромисния вариант, така че да не се ощетява никой. Наистина да гледаме само как наистина да се подобрят условията за шофьорите, да стане по-безопасен този транспорт, защото това е тежка работа наистина. Още повече виждаме, че с последно време и има достатъчно и нападения върху товарите, мигрантите се опитват да използват тежкотоварния транспорт, да преминават граници. Успяват. Да. Някои места станаха особено опасни. Имаме няколко случая в Кале, например, където се хвърлят пред камиона, започват водачите и така нататък. Това е много неприятно, когато се качат и в камиона, а не знаеш, дори самия шофьор може да, да, тогава, да има страхотни наказания. Виждаме, че в една държава като Гърция от там нататък съвсем реално може да попадне в затвора и то за дълго време, докато се изясни случая. Добре, много важна тема. Има светлина в тунела, това, което казвате, но не е лесно. Битката не е буквално за всеки глас. Не, аз много се радвам, че този път се обединихме абсолютно всички български евродепутати, независимо от кой от коя партия. Всички работихме много усилено да убеждаваме нашите колеги. Успяхме да променим тенденцията, защото големите държави имаха превес. Както виждаме, стигнахме до абсолютен паритет. Но това ни коства много разговори с нашите колеги и вътре в партията, и с други държави членки от Източна Европа. Ето, например, чехите се колебаеха до последния момент. Но виждаме, че резултата беше добър, за да не се приеме този пакет, така че да навреди на нашия бизнес. Дипломация, битка, казват обединени българските евродепутати. Това е добре. Има каузи, които очевидно успяват да обединят различните политически пристрастия. Радвам се, че в този мандат, поне на ниво Европарламент, успяваме по всяка значима българска кауза да намерим обединение. И така звучи много по-силно, защото като има политическо разцепление, оттам нататък нашите опоненти го използват веднага. Разбира се. Но тук успяваме по въпроси като Шенген, като мониторинга, като пакета мобилност, така нататък винаги да бъдем. Със сигурност есента ще продължим да следим темата, но да прехвърлим към една друга, също обща европейска тема, текущото развитие по предложението за директивата относно рамките за превантивно преструктуриране, предоставяне на втори шанс и мерките за повишаване на ефективността на процедурите за преструктуриране, несъстоятелност и упрощаване на задълженията. Това в кратко частния фалит ли става въпрос? Че това накратко става въпрос за процедурите по несъстоятелност и даване на втори шанс, с две думи, да не се достигне до неплатежоспособност и обявяване на несъстоятелност и ликвидация на фирмите. До тук, до настоящата промяна в тази директива, фалит можеха да обявяват само търговци, юридически лица. Да. От тук нататък пробива в тази директива е, че физическите лица влязоха в тази обхвата на тази директива. За сега само предприемачите, с две думи, физическите лица предприемачи, у нас, примерно, свободните професии, нотариуси, адвокати, частни съдебни изпълнители и така нататък. Но аз много се радвам, че Правната комисия прие и едно мое предложение,
което казва, че държавите членки трябва да предприемат незабавно мерки за освобождаване от дълг и на физически, да, процедури за освобождаване от дълг. Ето и на физически част... лица. Не. Това е фалит, на практика, че или частния фалит, или примерно абсолютната давност, но не може. България остана последната държава в Европейския съюз, която има вечни длъжници. По една или по друга процедура в другите държави членки, а и в много други трети държави, на Русия, например, имат процедури, които или да обявиш частен фалит. Кажете, какво представлява една подобна процедура, най-общо казано? Примерно, аз имам ипотека, в даден момент се случва така, че изпадам в тежко финансово положение. Не можете да си плащате ипотеката. Уволняват му от работа. Какво от там нататък, за да не се стигне до директна продажба на жилището ви, да, обикновено от там нататък то се продава на едни занижени цени, които не достигат даже от продажната цена да покриете дълговите, продължавате да дължите, трупат се в България поне от там нататък още разноски, законови лихви и така нататък. И след 10 години, когато ви продадат всичко, вие продължавате да дължите и сумата вече е станала двойна, тройна, че и повече. И това може да продължи неограничен период от време. Достатъчно е съдебният изпълнител да пуска само по една справка на 2 години и действията продължават. Какво променяте вие с вашето предложение? Да. Моето предложение много ясно се казва, че от тук нататък трябва да има и процедури за частен фалит. Ето, когато изпаднете в такова положение, да поискате от кредиторите си временно да спрете, примерно, плащанията за 2-3 години, да се направи един стабилизиращ план, оздравителен. Оттам нататък, ако е нужно да се редуцират задълженията, така че кредиторите... Финансовите институции, според мен, ще кажат, че те го правят това нещо. Не, те не го правят това нещо, защото те може да го правят, но само по разсрочват задълженията или по-точно ги усрочват. Но в един момент няма финансова институция, която да ви намали дълга. Не съдържа ли това опасност обаче за кредитните институции в един момент да се окаже, че лоши практики и некоректни, така да се каже, играчи, които използват дупки в закона, могат да ги доведат до тежко състояние? Винаги и не такива нормативни актове могат да доведат и до използването им за от недобросъвестни лица. Така беше и с процедурата по несъстоятелност в търговския закон. Което се злоупотребяваше много. Имаше в един момент, когато се използваше първоначалната дата на неплатежоспособност, там нататък тя се връщаше 10 години назад, всички обезпечения като ипотеките към банките падаха и оттам нататък наистина имаше случаи на освобождаване на дългове от милиони. Как го парирате вие сега? Оттам нататък, разбира се, ни сезираха за тези проблеми в 41-то народно събрание. Аз бях в правния екип, който промени търговския закон глава несъстоятелност и вече такива вратички няма. Затворихме ги и процедурата по несъстоятелност се използва единствено и само когато е нужно, нали? Когато търговците наистина са изпаднали в свърната дължнявост, неплатежоспособност и от тук нататък даже тя се разви. Имаме в момента и стабилизиращо производство, за да не допуснем да се стигне до несъстоятелност, до ликвидация, защото целта е тази фирма да работи. Работниците и служителите да запазят работните си места, да получават заплати, а не да я ликвидираме, да оставим на пазара, а това са главно малки и средни фирми, да оставим на пазара на труда безработни достъп. На какъв етап е процедурата, кога да очакваме реални и финални решения? От тук нататък трябва да мине, разбира се, директивата и през пленарна зала на Европейския парламент, но аз мисля, че там, както и получих една голяма подкрепа в правна комисия от доста политически сили, ще получим и нужната подкрепа и в пленарна зала. И от тук нататък това е ясен сигнал към... А транспонирането към България, евентуално? От тук нататък това не е задължителен елемент. Mm-hmm, това е препоръчителен елемент за момента. Но ако той не се изпълни и България остане последната държава, аз съм уверен, че при следващата промяна на тази директива ще залегна директно и процедурата към всички физически лица. Ако трябва просто да го кажем с това, което вие сте направили, с вече въвеждането това на общо европейско равнище законодателно, то в България по-скоро рано, отколкото късно, ще има такъв фалит. Разбира се. Аз се боря за това вече от 8 година и с проекта за абсолютна погасителна давност. По някакъв начин търсим вариант да нямаме вечни длъжници в България, защото това касае над 600 000 български семейства. Толкова са засегнати от изпълнителни производства, за да говорим за милиони
български граждани. Още повече последните проучвания показаха, че една трета от българските граждани изпитват затруднения да си плащат текущите сметки. С две думи, това са важни процедури и ние трябва да даваме шанс да започнат на чисто, пак казах, хиляди и хиляди семейства. Направиха се доста положителни оценки за европредседателството и то заслужени, и то от и партньорите в Европа, и от тук, от България. Разбира се, темата, свързана с миграцията, е една от водещите, не от вчера, но виждаме, че към днешна дата сякаш още повече се обтяга напрежението. Дори в една Германия имаме сериозно дори вътрешно политическо напрежение. Как стои въпроса на общоевропейско ниво? Аз бих казал, че темата от 2015 година е в основния дневен ред на всички европейски институции, и комисията, и парламента, и на съвета. Нека да кажем, че откакто беше пекъна на миграцията през 2015 година, към настоящия момент миграционният натиск е спаднал с цели 96%. В момента нямаме... Какво се дължи? Това може би и добрият тон с господин Ердоган и така нататък, както България успява да дипломация. Да, едно от основните заслуги е затваряне на балканския маршрут. Това, че ние, България в момента има почти нулев мигрантски натиск. Почти нулев. Проработи споразумението с Турция и за реадмисия. Видяхме, че граничното съоръжение свърши своята работа, а ние мобилизирахме много ресурси да охраняваме най-тежката външна европейска граница и най-близка до конфликтите. Сирия, Ирак, България е на пътя на практика на целия миграционен поток. Видяхме, че наистина се предприеха, дадохме така, платихме тежка цена, 100 милиона ни коства допълнително на бюджета охраната на външната европейска граница. И нека да го кажем, това го плащаме с пари от бюджета. Да, допълнителният ресурс от полицаи, военни, жандармерия по границата, всичко това е голям разход. Но ние успяхме да неутрализираме мигрантския натиск по нашата граница. Не същото обаче е ситуацията и в Гърция, и в Италия. Затворихме балканския маршрут, но през Средиземно море на практика миграцията... Има ли по тази линия разцепление вътре в Европейския парламент? Има в целия Европейски съюз по тази линия, да, разцепление. Конкретно за вашата от една страна са граничните държави на първа линия, България, Гърция, Италия, Испания, Малта. От друга гледна точка са държавите, които пък вторично се предвиждат към тях мигрантите, Германия, скандинавските държави, Франция, Великобритания. От трета страна пък са Вишеградската четворка и Прибалтийските републики, където миграционният натиск е почти нулев. Ще се умее ли Австрия като европредседатели да умело да управляват процеса за общо европейско разрешаване на проблема? Трудно малко ще бъде, защото австрийската позиция е доста крайна. Виждаме, че с крайните позиции няма как да се намери компромис, а тук решението може да бъде само общо европейско. Нито една държава сама не може да се справи с това, даже България да построи две огради, това няма да спре миграцията. Само с много координирани общо европейски действия, не само устроение на огради, разбира се, и политика с трети държави, които са източник на нелегални мигранти. Ситуацията в Либия трябва да се стабилизира, така че там да се спират още... Да, трети точки, горещи точки в трети страни и така нататък, за да не ги допускаме да стъпят в Европейския съюз, защото оттам нататък виждаме, че реадмисията е много тежка. Много е трудно да се върнат обратно, да се върнат там, където са дошли, защото е и скъпо, и страните дали ще ги приемат сложна работа. И нямате сигурно и къде да живеят, и става много грозно. Въпрос с блиц отговор. Господин Радев, започва срещата 16+1, този формат на страните от Централна и Източна Европа с Китай в София. Петък, събота, неделя ще гледаме с голям интерес. Възможност или проблем е Китай и китайската експанзия за Европа? Така да ви питам, страхувате ли се в Европейския парламент от Китай? Не, не се страхуваме от Китай. Ние вземаме нужните мерки там, където има дъмпинг и е застрашена европейската икономика, но Китай е един огромен икономически партньор на Европа. И след като ние тук в момента сме изправени на прага на среща между Русия и Съединените американски щати, на практика сме в една търговска война с САЩ. Така че, може би, развитието на отношенията с Китай биха стабилизирали Европейския съюз в момента. Това е една тема, която задължително трябва да коментираме с вас в едно следващо ваше участие. България, много благодарим за участието. Кратки новини, след което продължаваме.